Добър ден, уважаеми гости и зрители! Радваме се да ви приветстваме на днешния вебинар, който посветихме на най-новата система по английски език на издателство Просвета, системата For Real, и на темата как тя ще помогне на учениците ви да придобият не само познания по английски език, а и уменията на 21 век, нужни на всеки млад гражданин на света. С мен днес тук е Райна Костова, преподавател в Първа английска езикова гимназия в София и рецензент на системата, която поканихме да сподели своите впечатления от For Real на базата на опита си. Преди да започнем, бих искала да разгледаме анкетата, която сте попълнили по време на регистрацията. Няколко въпроса зададохме, за които ще ни е интересно да видим колко от вас какво мислят. Първият въпрос за упражняването на кое от четирите езикови умения изисква да набирате материал сами. Повечето от вас са посочили умението говорене, а всъщност не, по-скоро нито едно, писане и говорене. Това означава, че системите, които ползвате, така задоволително ви снабдяват с нещата, които са ви нужни за работа в час, без да се налага да хабите време да набирате такива. Вторият въпрос, който зададохме, дали нещо ви липсва от системата, по която работите. Най-много от вас са посочили допълнителните материали за работа в клас. По отношение на книгата за учителя, най-много биха улеснили работата на вас и вашите колеги предложения за иновативни педагогически технологии. А какви източници използвате, за да проверявате напредъка на класа си? Повечето от вас използват самата учебна система, по която работят, което е много добре. Български помагала никой не използва, поне от тези, които сте се включили в анкетата. А за проектната работа, много добър отговор сте подали повечето веднъж месечно. Или веднъж през срока. Интерактивната бяла дъска в повечето случаи не присъства в часовете по английски език. Може би все още просто не е достатъчно училища са били снабдени с дъски или учебниците, по които работите, предполагат по-скоро работа с хартиените материали. Благодаря ви за споделеното мнение. Надявам се, че вебинарът ще ви даде така положителни отговори на въпросите, които засегнахме в анкетата, а също така, разбира се, и да ви е полезен и интересен. Темата днес – Skills for Life with For Real. Бихме искали да представим системата. Тя е изключително лесна за употреба, както за вас като учители, така и за учениците ви. Разработена е в 4 нива, като започва от самото начало, beginner ниво A1 и достига до intermediate ниво B2 от общата европейска езикова рамка. Адаптацията и за България има одобрение от Министерството на науката и образованието и науката и съответно гарантира изграждане на умения, които съответстват на държавните образователни изисквания. За щастие, първите три нива вече са на пазара и на ваше разположение, а четвъртото, последно ниво Intermediate, ще излезе изцяло от печат през май. Може би е редно да кажа и две думи за авторите, с които по-късно ще имаме удоволствието да се срещнем и наживо в връзка по Skype. Мартин Хобс е автор на множество учебници, освен For Real, на образователни книги за четене, видеоматериали и се занимава с английския като чужд език вече над 30 години. А съпругата му Джулия Стар Кедъл, освен автор и редактор по професия, е участвала и в изготвянето на самата обща езикова рамка. Когато се свържим с тях по-късно, можете да пишете въпроси и коментари на английски език в полето, за да може да стане по-лесно комуникацията с тях. Разбира се, въпросите могат да бъдат насочени и към нас,
Въпроси можете да задавате през цялото време на вебинара, но просто отговори ще могат да бъдат дадени след като приключим. Ако мога да ви помоля за задаване на въпроси, за да можете да получите сертификата си след вебинара, да попълните цялата информация, която е посочена в карето, имейл, парола и имената ви. Да се върнем към системата. Тя е създадена специално за ученици на тази възраст и съответно отговаря на нуждите и на очакванията от един нов език с съвременните си текстове, с език близък до света на учениците, който им помага да общуват по темите, които най-много ги интересуват. И най-вече с ForReal учениците ще придобият самочувствие и полезни за днешния свят умения, ще овладеят успешно един начин на комуникация на чуждия език, както със своите връстници, така и в бъдеще за пазара на труда. Системата е наистина много богата на учебни материали и ресурси, както за ученика, така и за учителя, но тази вечер искахме да поставим акцента върху това, по-скоро кои качества на системата я правят един иновативен инструмент за изучаване на английски език. Затова няма да навлизаме задълбочено в описание на многобройните й компоненти. Ако искате да се запознаете по-отблизо с този аспект на системата, можете да видите първият вебинар, който направихме за системата Bringing the English as a Foreign Language Classroom into the Real World for Real. На слайда пред вас виждате темата на вебинара. Той е достъпен в YouTube канала на Просвета. Но все пак нека видим от какво се състои. Основно аудиторията ни днес са учители, така че предполагаме редно да започнем с материалите за вас и с книгата за учителя. Тя е доста изчерпателна, ясна, добре подредена, добре структурирана и ви дава възможност за гъвкав подбор на различните видове дейности, за една добра диференциация на класа според нивото и нуждите. Разбира се, включва ключ към всички упражнения и задачи, текстовете за слушане, аудиодискове, но това, разбира се, са обичайни неща, които предлага всяка една книга за учителя. По-скоро бих искала да обърнем внимание на някои рубрики, като например тази страница, която виждате от увода към всеки модул в книгата за учителя. В нея получавате един прегледен, подробен преглед на всеки урок за лесно планиране на часа. В рубриката Pathway е посочен списък с всички материали, които се предполага да използвате. Също така виждате целите на урока по отношение на четирите езикови умения и това какви комуникативни компетенции ще придобият учениците от урока. Рени, исках да те попитам като учител, какво от книгата за учителя оценяваш ти като най-полезно за работа в час? Ани, в книгата за учителя има много добър подход, в смисъл, че преподавателят е улеснен, тъй като много ясно са разграничени дейностите, които извършва учителя и какво точно правят учениците. И всичко това е дадено ясно в болд с по-ясен шрифт, така че, например, учителят задава въпроси, въпросите са конкретизирани, помага на учениците да отговарят на въпросите, посочва снимки и картинки към съответните дейности, като снимките и картинките са описани, което изключително много улеснява колегите. Предлага на учениците да фокусират вниманието си върху конкретни думи и изрази, свързани с съответните дейности, които в момента се извършват. Насочва вниманието на учениците и всичко това е много ясно разграничено. Учениците от своя страна слушат, четат, извършват дейности индивидуално, по двойки,
по групи, отговарят на въпроси, отговорите са дадени. Така че изключително много е улеснен преподавателя, а не просто да са изредени упражненията и отговорите към упражненията. Да, това наистина определено звучи като лекотяване на така или иначе нелекото бреме на всеки учител в класа. А друга рубрика, която бих искала да споделя с вас в този ред на мисли, е рубриката Author Chat, в която авторите се обръщат така на практика приятелски, лично към вас, с бележки, предложения, идеи, съвети за работата ви в клас и как можете да направите часа си максимално интересен и полезен за учениците. В тези карета авторите влизат в диалог с вас и споделят своя опит в преподаването, който вие, разбира се, можете да, в който можете да се слушате и да почерпите идеи. Още един добър помощник на учителя е рубриката Cultural Information. В нея, извинете ме, получавате допълнителна културологична, биографична, историческа информация. Тъй като в уроците често се споменават имена на личности, течения в литературата и изкуството, например, известни местности, реали и така нататък. В крайна сметка човек не може винаги да бъде готов да има подробен отговор за абсолютно всичко, което евентуално би възникнало в една дискусия, да речем. И чрез това каре авторите бих искали да ви улеснят, като ви снабдят с тази информация предварително в случай, че се наложи да поясните нещо на класа. Освен книгата за учителя, друг помощник е книгата с тестове и ресурси. Тя се предлага в второто, третото и четвъртото ниво на системата и е разделена в две части. В първата си част разполагате с готови тестове за началото и края на всеки урок или на всеки модул под формата на Progress Tests. Разделени са в две групи и са разположени на една страница, така че да са удобни за ксерокопиране. Но другата част, втората, е по-интересна, защото тя съдържа допълнителни ресурси, като упражнения за лексиката, граматиката, комуникативните умения. А за успешна диференциация на класа, тези упражнения са разделени в две нива на сложност, наречени дискретно revision и extension. А освен това, тъй като често пъти предполагам, знаете и от опит, че говоренето е така от най-трудните зони за овладяване от учениците, тази книга ви предлага два специални раздела, посветени на това умение, Get into Conversation и Speaking Practice, които с дейностите си стимулират една естествена, гладка разговорна реч по интересен и ефективен начин. И са свързани с материала от всеки урок, може да бъде обвързано, но разбира се, могат да бъдат използвани и независимо. Да, Ани, тук ако мога да се вмъкна, разбира само се. Да кажа, че в това отношение колегата също е улеснен, тъй като ние от опит знаем, че във всеки клас те са така наречените mixed ability classes, т.е. има ученици с различно ниво на владеене на езика и колегата пак е улеснен, тъй като може да намери в книгата за учителя и в книгата с тестове, които са подходящи за конкретното ниво на неговия клас. Освен това, това, което каза ти за двете дейности, които са свързани с говоренето, ние знаем, че говоренето е основната дейност в овладяването на чужд език и не случайно, когато искаме да разберем дали събеседникът ни владее английски език, ние го питаме, говорите ли английски? Do you speak English? Така че в системата са много ясно разграничени двата основни компонента на тази дейност. Монолог или spoken production и водене на диалог, разговор или spoken interaction. Това не е случайно, тъй като стратегиите за развиване на тези умения са различни. За монолог, например, се поставя фокуса върху интонация, произношение, тон на гласа,
богатство на изразните средства, умение да се привлече вниманието на публиката, докато за водене на разговор, за диалог се изграждат умения като умение за поддържане на разговора, задаване на въпроси, репликиране върху това, което току-що събеседникът ни е казал, изразяване на съгласие, несъгласие. Т.е. тук езиковите умения се развиват едновременно с неезиковите, невербалните комуникативни умения. Радвам се, че направи тази вметка, защото следващата ми точка беше свързана тъкмо с това и добре се завързаха. Исках да кажа, че към книгата, която дискутирахме току-що, се предлага и този диск, наречен Test Builder, чрез който учителя може сам да съставя тестове наистина много бързо и лесно, при това да ги нагоди към нуждите на класа си. За броени минути, за всяко умение съставяте тест, разполагате с две менюта на практика, с които работите. Тук можете да подберете уроците, а тук можете да подберете уменията, които желаете да включите в теста си, и той автоматично излиза в две групи и с ключ запаметявате, принтирате. За да сме още повече в крак с така модерните тенденции и технологиите, ви предлагаме към системата и електронната платформа eZone, чрез която можете да задавате и да персонализирате индивидуални или групови задачи. Отново, по всеки урок, от всеки модул можете да следите напредъка на класа си, да коментирате работата на всеки ученик. Регистрацията е абсолютно безплатна в платформата с име и парола, избрани от вас. А от друга страна пък учениците работят в тази среда, в която като че ли с течение на годините се чувстват все повече най-комфортно, именно онлайн. Освен това, предлагаме и електронна книга за ученика на платформата на Просвета за ваше улеснение с прикачени аудиофайлове и DVD-филмите, които вървят към второ, трето и четвърто ниво. Да кажем няколко думи и за това какво предлага For Real за ученика. На първо място е книгата за преговор Starter, но тя е колкото за ученика, толкова и за учителя, тъй като от една страна може да бъде идеален помощник за преговор и за активиране на придобитите знания в предходното ниво, тъй като съдържа сбития материал, първата от Elementary съдържа сбития материал от Beginner и съответно Pre-Intermediate от Elementary. Но може да послужи на учителя и за плавен преход и да бъде в помощ за диференциация на класа и за изравняване на нивото, особено ако се започва в 8-ми интензивен клас. Например, предполагам, че тъй като английския вече толкова ни е обградил, че човек никога не започва баш от самото начало. Тези две книжки се предлагат с аудиофайлове и работни тетрадки, които са като безплатни ресурси на сайта на издателство Просвета Е-учебник. Книгата за ученика съдържа, разбира се, упражнения за всяко умение, плавно и систематично се въвежда новият материал и се гради на няколко на разнообразни рубрики, но бих искала да подчертая няколко от тях, които за мен най-силно отразяват така специфичния характер на системата и това, което най-много ни привлече у нея. На първо място рубриката Real Talk. В контекст се фокусира вниманието на учениците върху думи и изрази от съвременния ежедневен език и по този начин те се научават да се чувстват така комфортно в среда на англоговорещите си връстници. Всяко ниво има своите четирима герои и ето, както виждате, тук, например, са извадени някои от репликите, които двамата си разменят в тази ситуация. Друга рубрика, на която бих искала да обърна внимание, е Skills for Life. Както се досещате, в тези карета се появяват съвети как учениците да усвоят полезни техники на четене, например, като scanning и skimming,
или как да овладеят добри презентационни умения, или как да учат и да запомнят по-ефективно. В общи линии насоки, които ще са полезни на всеки, независимо дали се учи чужд език. Още една любима моя рубрика е Get into Culture, в която ученикът може да прочете допълнителна, любопитна, полезна информация, свързана с темата на урока. И както чрез тези текстове, така и чрез цялостния замисъл на системата, ученикът придобива не само езикови, а и междукултурни компетенции, което в днешния свят смятам за изключително важно. Развива се не само на езиково, а и на емоционално, на поведенческо ниво. С тази цел темите в учебните материали са предвидени да събуждат интереса, следователно и мотивацията на учениците, да ги научат на емпатия към другия, към чуждото, което им помага да изградат и собствена мултикултурна идентичност. Ако се питате за работната тетрадка, която до момента не споменах, тя се намира в същото книжно тяло за удобство на ученика. Упражненията повтарят и надграждат материала, преподаден в час. След това ученикът може да продължи работата си и вкъщи с персоналният мултимедиен диск, който се предлага в книгата за учителя. Там той ще намери допълнителна, самостоятелна тренировка по граматика, лексика, правопис, много удобно също диктовки с звукозапис, различни игри за затвърждаване на знанията, видеоматериали и също така инструмент за трениране на произношението. Тоест, с тези ресурси ученикът може да стане един самостоятелен и уверен ползвател на езика, което смятам, че е добър признак за постигането на тази цел, е способността за една адекватна самооценка. И тук исках да те попитам, Райна, дали си открила някои други инструменти, които тренират тази способност? Да, Ани, в учебната тетрадка, в края на всеки модул, на учениците се предлага да попълнят анкета за самооценка. И по този начин те се поощряват да бъдат активни и осъзнати участници в процеса на обучение. Те сами преценяват до каква степен са овладели съответните знания и умения. Добре, много добре, с затруднения, виждате в момента анкетата след модул 2. А също така в края на всяко ниво в книгата за учителя се предлага анкета за овладяване на нивото, като колегата може да ксерокопира тази анкета и да я разпространи между учениците да я попълнят, като това е един много добър начин да се прецени до каква степен преди преминаване към следващото ниво е овладяно настоящото ниво. Това е много важно за ученика, да бъде въвлечен в този процес, а не просто да бъде пасивен участник. В процеса на оценяването. Да, на оценяване и на овладяване на чуждия език. Напълно съм съгласна, защото в крайна сметка голяма част от учениците учат езика, за да се явят на изпит. И по тези критерии от този self-assessment checklist, които са изготвени по европейската рамка, учениците придобиват една обективна представа за това доколко са подготвени за езиковите изпити за съответното ниво. Тук е момента, може би, да вметна, че в системата, разбира се, се предлага и специализирана подготовка от самото начало за изпитите PET, CAT и FCE на Кеймбридж, както и за изпитите на Trinity, които ще отворят пред учениците врати към англоговорещия свят. Последният компонент, който бих искала да спомена, също е част от книгата за ученика и това е разделът Links, в който се съдържат допълнителни дейности за развиване на четирите умения. А както личи, може би по заглавието, съдържа и уроци с задачи по метода Клео. Райна, какво мислиш за междупредметните връзки, които се изграждат в Links? Според предписанието на доклада на Европейската комисия от 2006 година,
акцент се поставя върху интегрирането на изучаване на езика с изучаване на теми от училищните предмети, естествени науки, социални, хуманитарни науки, спорт, изкуство и така нататък. Гражданско образование, особено това, което е много актуално в днешни дни, като на учениците се предоставя информация за политическа система, избирателна система, гласуване. Това е много важно за тях, тъй като те едновременно с овладяване на езика овладяват и информация, която ще бъде много полезна за тях, за да се реализират като граждани на нашето общество. А също така важно е това, че се набляга върху развиване на умения, които не са чисто езикови. Например, умение за боравене с проценти, цифри, статистически данни, попълване на таблици, графи, работа с документи и така нататък. Също паралелно, още веднъж да кажем, че се развиват езиковите и извън езиковите умения. Ето защо фокуса, който се поставя върху точно този компонент, в малко системи се набляга върху точно това. Ами, още по-добре, защото другото, което исках да добавя към презентацията ни точно на тази част от системата, е това, че в линк се съдържат и уроци, които запознават ученика с културата не само на англоязичния свят, а и на България. Това са изцяло нови авторски текстове, специално написани за For Real, които фокусират нашите традиции, нашата история, география, за да може ученика да разкаже повече за себе си и за страната си, при това на чуждият език. Автор на тези материали е Ивелина Казакова, с която можете да се срещнете в първият вебинар, който ви препоръчах в началото. Тя е преподавател по общество и култура и практически английски в Софийския университет. И с нейна помощ успяхме да направим адаптацията на For Real наистина уникална, тъй като няма друг учебник, който да предлага така обширен и систематизиран и богат материал в България, особено в учебник по английски език. Набра се материал от близо 70 страници за всички нива. Да, Ани, освен това в системата For Real има и други авторски текстове, освен тези, за които ти току-що спомена. И е много важно да споменем това, тъй като това са кратките разказчета, които са написани специално от Мартин Хобс, един от авторите на учебника. И основната цел на тези кратки разказчета е да се стимулират учениците да четат художествена литература. Тъй като повечето от текстовете, които се предлагат в рубриката «Четене», са рецензии, статии от уебсайтове, писма, публицистични жанрове. Докато учениците точно в тази възраст имат нужда да четат художествена литература и да се запознаят с жанрове, някои от жанровете на художествената литература. Така че тези кратки разказчета ги въвеждат точно в света на художествената литература, като за тях ще бъде интересно това, тъй като те четат точно с цел да така да изпитат удоволствие от света на художествената литература, а не да извършат някакви дейности в класната стая, упражнения и така нататък. Освен това, има последващи дейности, които те се стимулират да
извършат като писане на рецензия или така кратки разговори между участниците в текста, което също ги стимулира и развива въображението им. Като споменахме и авторът на тези истории, може би е добър момент да наберем Мартин Хобс и Джулия Стар Кедъл. Искрено се надявам връзката ни с тях да бъде добра, както видео, така и аудио. Hello. Hello. Can you hear me? Yes, I can. Hello, Julia. Yes, I think we can hear you well. You are now live with our audience. How are you tonight? I'm fine. Can you see me as well or just hear me? We can just hear you for now. Have you switched on your camera? I have, but it keeps switching off again. I don't know why. I don't know what the problem is, I'm afraid. Well, at least we can hear each other fine. Lovely, okay. Well, thanks for joining us. I'm very sorry to say that Martin has got flu and is unable to join you today. This is very sad indeed. We yes. all hope he gets better soon. He really hoped, even this morning he hoped he could, but he's had to go to bed, I'm afraid, so. I hope we'll have the opportunity to meet our audience with both of you at some later point in time. As we promised to the people who are listening to us right now, they will have the opportunity to ask the questions that they want to or yes. comment on their impressions on For Real. But first, I would like to ask a few questions myself. Yes. Okay. I have prepared a few, and okay. I was thinking about young Bulgarians and that in recent years they're becoming increasingly cosmopolitan. How would you say For Real can help them acquire the 21st century skills that they would need? Okay. Well, I think first of all that the modern teen is a global teen and that they live in a global world, probably more than any generation beyond them. So they're already in contact with teens around the world and they know themselves what they want to be. But I think from an educational point of view, we're looking to supply students with 21st century skills that are related to soft skills from business. For example, thinking skills, problem solving, critical thinking, planning, project management, and soft skills such as communicating and listening, and personal qualities like being autonomous, being open-minded and having curiosity about the world. And we try, I mean, that really for me expresses a lot of the spirit of For Real anyway, that we try very much to train the students in those skills and bring those skills to them in a way, bring those elements to them in a way that makes learning for the cosmopolitan world something enjoyable and something that they can relate to, something that's relevant. So we use a lot of internet material looks like it's on the internet, like blogs, text messages, emails. We invite students to think, we invite students to respond, we give them questionnaires and of course we have the online element as well in the course. And I suppose thinking about it, some of the topics that we choose, we choose always to relate the student's world to the world of learning English, things like flash mobbing, gap years, youth parliament, part-time jobs, mobile phone manners, things which we hope will really, really interest the student and at the same time train them for the global world that is theirs. Thank you. Speaking about fluency and confidence, needless to say, this is being fluent and confident in one's language.
is very important for successful realization in the world. Speaking skills are crucial. Could you outline how you have managed to build this kind of training in for real? Okay. Well, all the skills are important. And of course, the speaking skill needs the listening skill as well. But I think we put a special emphasis on the speaking skill because it's so important to us as writers, as teachers, as communicators ourselves. And in For Real, we have the real communication sections, which are designed explicitly to make the student aware of the sort of language which they need to communicate in any given situation, maybe an interaction or a transaction or a situation in the real world, such as shopping. And we use the Common European Framework of Reference a lot to help guide us in what is appropriate for each level of student, so that if you've got an A1 student, you're very situational, and as you go up the grades, you become more transactional and more interactional in the sort of communication that you're training students in. For us as well, there's a mix of receptive and productive elements to communication, so that we want the student to receive a lot of input in relation to speaking, so that in the real communication there's a lot of work on input, where the students listen and they analyze and they think about what expressions are used to communicate in a certain situation before they themselves have to do something which is much more controlled and easy for them to manage and will give them a sense of achievement when they've done it. And we're really keen that speaking experience for the student is a positive experience and not a negative one. And the files which we create with the chunks of language, those chunks are like pieces of Lexis, and the students need to learn them in their entirety off by heart. Not necessarily to be able to produce them all, but they can select some and choose ones that are personal to them. It's a resource. It's a resource for the teacher and the student to go back to. That's why we put it in a file, so that they can think, oh yeah, now how was it? What were the expressions that we used? Because those expressions are not exclusive to one situation. They're often expressions which can be used in other situations as well. And any level of speaker in the language is going to be using them. We use the simple A1 expressions as much as we use the complicated B2 expressions when we're speaking as native speakers. They're all important. So lots of preparation, task-based scenarios, things which we're doing something with the language. And for us, those are the things which really help the student learn how to use language to communicate. Yes, after all, language is all about communication. And one of the best means of training good communicative skills and of unleashing, so to say, creativity is project work. What is more, according to the newest ministerial requirements in Bulgaria, a project will be a third of the final score. Right, right. Could you tell us a few words on how project work is weaved into For Real's body of learning materials? Yes, of course. I mean, to me, it connects back to the 21st century skills, which I spoke about at the beginning. So if you're training students anyway, generally in the course, in teamwork, organisation skills, learner autonomy, bringing out creativity, asking students to think in different ways, using multiple intelligences, using each student's strengths in terms of their intelligences. When they come to do something like a project, they're already halfway there. And we think that's very important, that actually the whole context of For Real gives students a springboard for them to then do projects. So they are implicit in For Real. The concept of content is implicit in For Real. For Real is not a course that simply talks about celebrities, for example, although we know that students are interested in that. It has content and it has interesting things that we hope will actually inform students, but in an interesting way. But when you go into the link section, you have the
culture and the CLIL projects, the projects which act where we actually say, read about this, learn about this, and now look at it from a different angle, the angle usually being something related to their own culture or their own experience, and go off and do a project about that. But when they do a project, we hope that if they're working in a group, they're using all the skills and they're using English when they work in groups, because we've trained them in how to communicate in English to work together in a team. And if they're working on their own, that they're using their skills of autonomous thinking and their research, and they're learning how to do research on the internet. They're learning how to use the internet effectively and understanding its strengths and weaknesses as well, because that's another aspect of being a global cosmopolitan learner. So yeah, it's really, really deep and embedded in for real. Thank you. I think this will be a really useful feature to Bulgarian teachers. One of the other cool features of the course that you haven't left out is the colloquial language used in daily conversation, the typical expressions of British teen jargon. Could you tell us a bit more about the logic behind your choice of language and the context it appears in? Okay, this is where I really miss Martin, because obviously he would have been explaining how he in particular works on his creation of dialogue and conversation, so that in his conversations he's using a combination of natural language, up-to-date language, but through his experience of writing video and writing drama, he brings a shape to even the smallest interaction. So there's always a beginning, middle and end. There's somewhere that the students are going with it. And so therefore, when they see these little expressions in the context, it makes sense to them. It has meaning. It gives life to the dialogue. It's not just something which is added in. How do we choose them? Well, we listen a lot. We keep our eyes and ears open. We live in Oxford, and we're often out and about, and we sit in cafes, and we're the strange people in the corner, over eavesdropping as we're drinking our coffee, because there are so many students in Oxford that we're completely, even though we're older, obviously, we're immersed in youth language. But then we have to make choices, and the choices we make are about giving new expressions that we know have a life in the future. So we don't just pick up a new expression and put it in straight away. We make sure that it's got value and it's got life, and also not frightening the teacher, because the teacher has certain expectations, and anyway, the older, the more traditional expressions are still used. So we try to make it something which is harmoniously mixed between normal things which we use as older people and the newer language which is being used by younger people. And the other thing we do is focus on it. So the real talks tell the students, look, have a look at these expressions, and you're going to have a look at them again in other contexts. And this, you know, have a think about what they mean, and you can discuss that with the teacher, what they mean, if you have an equivalent in your own language, because at this level of learning, students can actually reflect on, yes, we have this sort of thing in our language too, and yes, we have teenage ways of speaking in our language that's different from old people, and that can warm up English for them and make it more interesting to them. You know, it's not a dead thing, it's a really, really living thing for them. So I hope that helps answer the question. Yes, quite so. And speaking... Oh, sorry, I just wanted to say a few mm-hmm. examples, because I haven't really given examples of them. In the beginner, for example, we have expressions like no way, which is used a lot, or typical, with lots of tone from the actor, so that the student gets a feel for the kind of intonation and a mood that comes with these expressions. Or in elementary, you have the use of what's up, not to mean what's wrong, but to mean what's going on, what's happening, how are you? So that's a much younger use of that expression. Or in intermediate, expressions which we use as well as in you know, more general English, like long time no see. So an expression where you see somebody, you haven't seen them for a long time. So it's a mix of expressions there. There's no such thing really as just young language, because we all change as we're immersed in language and start picking things up anyway. Sorry, I just wanted to add that. Is a living thing, and it's
constant changes. Yes. I think you have managed to deal with them in the course. Next, I was thinking of asking, as young users of the language, students, of course, need to be submerged in an environment that is as close to their lives as possible. And this, of course, would lead to better motivation, and this on its part leads to an easier acquisition of the language. Where I'm getting at is the modern songs and stories that you have included in the course. Yep. They facilitate this all-important motivation. Absolutely. I'm really sorry that Martin is not... I'm so sorry too. I mean, we have prepared our answer to the stories because I knew you were going to ask about it. So I've got his input, okay, but I can tell you what he said. At least, and he's very sorry he can't be here because he really wanted to tell you about it, and he's a great enthusiast for his stories. Next time. but okay, so you said about songs first of all. Songs are so fundamental to humanity. Music, songs, words, and music together. They give a shape. They're a kind of poetry, aren't they? And they give a shape to a language, and you get the feeling of a culture of a language. Of course, our students are completely immersed in music. I mean, if they're learning English elsewhere apart from the classroom anywhere, it's through songs. And they're on the internet all the time, and they're on their MP3 players and their mobile phones, and they're always, always listening to music, and a lot of that will be in English. This causes a problem as well as being something which motivates, because sometimes a student will say, why did you choose that song? Because I'd rather you had this song, because the song I like is this song. We can't be up to date when we write course books. There are reasons to do with copyright, but there are also reasons to do with if we write a book and publish it in 2015, in 2016, when it's in the classroom, the students will have moved on. And they will find it more old-fashioned, something from 1 year ago, than they will a traditional classic song. So we choose classic songs, classic music, from which, if you like, all modern music originates, well, it's in our opinion anyway. And it's got a sort of culture to it in itself. It's almost like traditional music in a way. It's got gravitas. And, you know, I think that's still very, very entertaining to students. And we go into classrooms and we get great feedback from students about the songs. It does depend on the teacher. The teacher has to be an enthusiast as well, because I think you can always sing along, even if your voice isn't that great. Get the students doing it, really fire them up to get them to sing the song as well. I can think of nothing better, and I love doing that in a classroom. So really, I would say that the song should be a springboard for more songs, and that a teacher can always bring in songs now into the classroom that are really, really up to date for their students, so that it's the beginning, not the end. And I really hope that the students are going to YouTube, are finding songs, are getting students to tell them what songs they want to do, they're getting the lyrics, checking they're educationally okay for the classroom, and doing appropriate songs themselves as well. So I believe there should be a very strong music strand in language learning. I agree. Talent shows as well. Why not? Stories. So you asked about stories. Well, first of all, studies have proved that extensive reading is a way to learn vocabulary and a way to learn language. And I mean, very recent studies of vocabulary acquisition say that it's the best way, but only if it's comprehensible. And comprehensible means that you shouldn't have too many words that you don't understand when you're doing extensive reading. This will provide you with a very pleasurable, very enjoyable, very holistic reading experience and really, really give you confidence. And that's the fantastic thing about a story written for a course by a writer like Martin. You have all the confidence that the grammar and the lexis will be appropriate for the students, that they know it and that it's within their comfort zone,
And you've also got the guarantee that there, the story has a beginning, a middle, and an end. It has emotion, it has motivation, it has growth, the characters change, and that the actual storylines are related to the teen's own world. So we have stories about the challenges of being young, about integration, about isolation, about love. There are different kind of genres, like love stories and legends and sci-fi and even historical. So, you know, story is really important. I mean, story isn't only in the stories, but in terms of extensive reading, there's that fantastic feeling. Martin was just saying this before he retired to bed, that a story gives you, reading a story in a foreign language the first time and laughing or crying or feeling something, that is really learning a language. If a story can do that, you know, it's no way can an article do that. A story can do it because it taps into such deep human need for story. Absolutely, especially when you have a specific audience that you know will be reading the story, so you can shoot better. Exactly. Yeah. Last but not least, I wanted to ask you. I know you have been a teen for a long time. Yes. Can you share with us what is it that inspires you as writers, if you can speak for both yes. yourself and Martin, and how is it that you work together? Well, we have been together a long time. I mean, our whole career, we met at university. We went abroad, we taught together. We worked in publishing together. We started writing together. So we've always worked together, but we do work separately. I mean, some people imagine that we work at the computer together. Well, that would absolutely be the end of our marriage. We can't even bear being very close when we're together near the computer. That's not the best moment. But I think having fun is the most important thing, and we always have fun. We try and stay young, you know, that youthful, have a youthful enthusiasm for what we're doing. I said before, I think, but it's all about what you hear, what you see, what you watch, what you read. Those are the things that really, really inspire us. And we talk about it. I mean, we're one of those families, people, couples whose private and public life are connected. You know, we don't have we don't come home from work. You know, if we're sitting in the morning, we're listening to the radio, we're watching television and we see something fantastic on the TV, we read a story in a newspaper, go, hey, look at this, we could maybe use this, or, oh, I've just been thinking, you know, so we've got the ongoing dialogue about our work, and it's just part of our life. So really, it is part of our life writing. But in terms of whether we work always together or how we divide our work, I mean, Martin does specialise in bringing the story and the dialogue and the humour to our courses, and I tend to bring the planning, to bring the methodology, to bring the study skills and the editorial, although, you know, there is an overlap between those because we share a lot of the same skills as well. But, you know, one of the problems with working from home and writing is that you do end up working at the weekends, you end up working in the holiday to meet deadlines. Publishers give you very heavy deadlines. There's a lot to do. And I think knowing that the other person understands you and knows why you're doing that, you know, I think that really helps. I mean, if you're, one of you is a writer and one wasn't, and you didn't understand why somebody had to spend the evening at their computer, you know, I think that creates a harmony. As long as we get the work-life balance right. So yeah, moral support. Very, very important. Yeah. Thank you for sharing. This was a nice insight into the workings of a writer of a textbook. I'll Thank be you really for happy. Such interesting questions. I'm sorry? Thank you for asking such interesting questions. You're more than welcome. I hope that our audience also has appreciated the things that you shared with them. As for now, I don't see any questions directed at you. Perhaps we could give a few minutes if you would yeah. stay on Skype, okay, just in cool. case. I will. Thanks.
We have a few questions in Bulgarian though, so okay. If you wouldn't mind, no, very I interesting. Could switch for a second. Please go ahead. Oh, I'm sorry, here we have a question in English, so right. Hello, this is the first time I see the textbook Skills for Life with For Real. This is quite a long question. I'm impressed by the presentation and will certainly look at the book. It's really good. Point the aspect of online work of the students and learning through them, I think. So this is more of a commentary. I'm sorry, it continues, it goes on. Students and learning through love stories, etc. I want to ask you what a week schedule was designed this education for, or the textbook is more suitable for intensive language classes. Most students have English classes 3 times a week, and unfortunately, no matter how I'm, and this is where it ends. Yes. So basically, I understand the question. We write for secondary schools. We write for schools. We write for school context, not intensive, although it can be used for intensive work. Actually, I think that learning extensively over time can bring a better learning experience. That's not everything's achieved through intensive learning, but we do understand that time is spent in the classroom on things like register taking, homework, and so on. We believe that the teacher has to make selections, and sometimes the first year can be the difficult year where perhaps you think, oh, you know, this has taken rather a long time, or I wouldn't do this, and there's that time of getting to know the material. There is a lot of listening in For Real, a lot, and you can feel confident that if you have to cut some listening because of time pressures, you're still getting enough listening from the course. So that's one piece of advice about how to manage the material. Student autonomy, if you've got the enthusiasm of your students, if you've got their study skills of being able to work alone, is going to allow you to give them some things to prepare before they come to the lessons, which will also save time in the classroom, to make the classrooms the space where real language transactions and interactions take place. So there is no ideal hours for the course. It's as long as a piece of string, to be honest. Actually, for the Bulgarian school year, I think the course itself is rich enough for both an intensive 8th grade hour system, as well as... And how much is intensive? How many hours is that? There are schools in Bulgaria in which the English is taught intensively with about 19 classes per week. Wow. 18 mm-hmm. or 19 classes per week. Yes. It's a preparatory class, and after that, the next year, the students are taught several school subjects in English, like chemistry, okay. physics, history, right. geography, biology. So they should get a very good preparation for this. Mm-hmm. This is indeed and why that's we... That's why we need such a stable course. Yes. Serious course. I was answering that question in terms of how somebody with fewer hours would use the course, knowing that you'd have to miss material out. I'm always very sad to have to say miss out material. So I mean, with an intensive course like that, you've got plenty of material, and it's a strong pathway. As I said, going back to those files and making sure students really, really use that language again, not just once, but again, bringing all that into the classroom so that the more time passes, the more they're using English because they're being reminded to use that English, and the online aspect of the course, which is and the DVDs, which actually we didn't speak about, but all the DVDs and the Vox Pops in terms of the real language. Mm-hmm. That's another area I forgot to mention. That real language is in our DVDs, very much so, because we don't control everything that's said in that. You know, it's natural, completely natural language. And all that will be great for an intensive language course.
Yes, absolutely. You have a thank you from Girgana Georgieva, who asked this question. I was going to read a few questions in Bulgarian that we have received. Има ли електронен вариант на учебниците, пита някой. Мисля, че споменахме, да, издателството ще изработи електронни варианти на учебниците в най-кратък срок от време и те ще бъдат на ваше разположение в платформата на Просвета. И към електронните учебници ще има прикачени аудиофайловете, както и DVD-филмите, които току-що и Джулия спомена, за да може, независимо дали на интерактивна дъска или просто на стената, с един диск да можете да боравите с всички допълнителни ресурси, които по принцип биха изискали смяна на аудиодискове най-малко. Някой друг иска да попита дали има тестови материали за всеки урок от модулите и дали има два варианта за по-бързо изпитване на учениците и проверка на знанията и уменията на учениците. Абсолютно да. И да, мисля, че стана ясно от презентацията, че в книгата с тестове и ресурси тестовете в първата част са разделени в двете групи. Могат да се ползват преди, по време на, след всеки юнит, както и след всеки модул като Progress Test. Да не говорим, че с диска Test Builder вече можете сами да скорите, да вмъкнете в теста каквото смятате за нужно за класа си. За момента не виждам повече въпроси, нито на български, нито на английски. Райна, след дискусията с Джулия, по-скоро след поделеното мнение, нещо хрумва ли ти, да кажем, в заключение? Ами, мисля, че в заключение можем да пожелаем успех на всички колеги, които биха се заели с работа по тази нова система, която съм сигурна ще им донесе удовлетворение от добре свършена работа. Благодаря ти, искрено се надявам този вебинар, дискусия да е бил полезен на всички, които се включиха. Благодарна съм и на вас, че се присъединихте към нас и се надявам до нови срещи, когато ще сме в пълен екип. Julia, thanks so much again for your participation. Please give our best to Martin, and I sincerely hope that at some point we will meet again, probably even live. I really hope so. And thank you so much for inviting me. Thank you. We'll keep in touch, and bye for now from all of Bulgaria who have been here with us tonight. Bye-bye, Bulgaria. Bye. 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 Bye.